Ами декларацията е против внесения и одобрен на първо четене законопроект за развиване на тази дейност в Черно море. Самия законопроект просто има редица пропуски и не е добре издържан. Етапа, на който се внася, е доста ранен. Липсват доста проучвания, за да може да бъде взето информирано решение от общините, най-вече черноморските. Какви са най-големите рискове от експертна гледна точка? Ами рисковете могат да бъдат идентифицирани по време на съответните анализи, оценки и така нататък. Към този момент е трудно да се каже, защото територията е доста така наситена. Туризма е един от секторите, които може би ще бъде така пряко засегнат заедно с рибарството в най-голяма степен, но това е въпрос на анализ и доказване. Значи с нас през това време, когато се внесе този законопроект, се свързаха голяма част от рибарските сдружения и от туристическия бизнес. И ние, като общински съветници на ГЕРБ, бяхме длъжни да приемем тяхните притеснения и да направим с колегата един обстоен анализ и да внесем тази декларация. Хубавото в тази декларация е, че заедно с я подкрепиха Възраждане, което наистина е прецедент до сега в историята на политическия живот в Бургас.